Здравейте, приятели! Голяма част от вас са чували, а може би още по-голяма част от вас са се сблъсквали с така наречените оранжеви гумички на резонатора след турбината на турбопътищата на D5-185. Ето го какво представлява цялото чудо. А ето ги въпросните гумички. Те са различни. В случая я гледаме наобратно, това е страната към турбината. Можете да видите парт номера. И съответно другата, на която надявам се също парт номера е достатъчно добре видим. Днес ще ви представя няколко възможни решения на проблема. Това е нашия резонатор. Тези двете са просто от различни търговци, заместителите гумени въздуховоди, които се предлагат, и двата съм ги намерил от eBay. Обръщам внимание на следното. Вижте формата на резонатора. Това в никакъв случай не е прав ъгъл. Тоест, няма да е правилно, ако вземете универсален гумен такъв силиконов маркуч, който е коляно, и по някакъв начин да го изнарите, да го удължите примерно с муфа, за да придобиете някаква подобна такава форма. Другата подробност е, че след като е станала тази чупка, тук върви направо, но за да атакува пластмасовата тръба, отново имаме едно ъгълче. И тук това е направено. Виждате как върви направо и малко щупва, за да влезе в тръбата. Тоест, не си правете експерименти и да побългарявате прекалено много. Разчитайте на труда на някои хора, които са си направили труда да направят отливка, да пробват, да правят втора отливка и така, докато го успеят да го напаснат. Защото ако подхода, който приемете с универсални колена и муфи, го приложите, вероятно няма да е дълговечен, поради това, че ще опира все някъде, ще има триене и с времето ще изпусне отново. Все пак цялото това упражнение го правим, за да не се занимаваме с този резонатор. Обръщам внимание пак на следното. Ако решите тези двете гумички, т.е. целият резонатор да си го запазите и автомобила да остане в заводски вид, тези двете гумички се разбрахме, че ще си ги носите в багажника. По-лесният начин те да бъдат напаснати и изглобени е, ако болтовете, които са по периферията, тези, доколко си спомням, те са с торкс 20 или торкс 15 дори, но с дупчица по средата, да разделите целият резонатор на две, да вкарате едната половина горе, другата половина в тръбата, да ги срещнете и от долната страна първо да завиете малко болченца, които съвсем лекичко просто ги прихващате. За тези отгоре ще ви е малко по-трудно и по-скоро с торкс, който не е на трещотка да си го въртите самички, ами е като едно времешните, те наречени шестограми, нали, едно Г е такова парченце, с къса и с дълга страна, просто там да бръкнете и да ги почнете да ги завивате. Това е моят съвет, когато сменяте гумички без да модифицирате автомобила, ако решите да използвате такива. Ако обаче сте решили да подменяте заедно целия комплект тръболяци, ето го комплекта от 163. Това е въпросната Г-тръба, отдолу, цялата пластмасова, и другата, която е към интеркулера, която обаче виждате колко е дълга. Сега ще ви взема маркуча, който е към интеркулера на 185, за да ви покажа защо това е наложително. Ето го на 185. Той до тази си част можем да кажем, че е почти същия. Но ПВЦ тръбата на 163 е малко по-къса и съответно от 185 стоковия ваш маркуч няма да ви свърши работа. Затова, ако ще взимате от 163
и да слагате на 185, на вас ви трябват ето и тези три компонента. Започваме с демонтаж на маркуча, който е между пластмасовата тръба и интеркулера. За целта първо ще освободим малко пространство. Разбира се. Имаме две скобички. Аз обичам да използвам доста дълъг удължител с трещотка и седмичка. И едно неудобно болче, което е всъщност на пластмасовата тръба към блока на двигателя, за което ще ми се наложи да си махна тази част от смукателната, преди смукателна на въздушния филтър. И така, продължаваме с бързи кадри. Ето го нашия приятел, за който сме се събрали. Обикновено тук изплюва, или ако не изплюе тук, изплюва горе на турбината. В нашия случай автомобила е XC70 или няма значение дали XC70 или 90 или ако ще е 80-ка, V. Каквото ще е, въпросът е, че е АВД и ние имаме раздатка, която раздатка доста ни пречи. И виждаме там горе, къде е, не знам доколко се вижда, надявам се, къде е връзката с турбината. Да, или изпуска горе, но най-често изпуска тук долу. Тази оранжевата гумичка, мотофое, 8 или 9 лева. Другата горната също, те са различни. Съветвам ви, ако решите да все пак да запазите резонатора си, а не да направите някаква модификация по автомобила, винаги да си имате в багажника по един комплект от двете гумички, за да може, ако стане нещо на път, първия най-близък сервис да ви сменят гумичките и да продължавате нататък. Но, пак казваме, днешното видео има за цел да покаже как да решите проблема веднъж за винаги и да ви предоставя двата подхода. Единият е с цялостна подмяна на този компонент, пластмасовата тръба, и след пластмасовата тръба маркуча до интеркулера от 163, или другия вариант е на място на тази пластмасова тръба да си набавите тези, които са от eBay най-често. Заместители, но гумен маркуч. Ето няколко интересни скоби.
Не са интересни, просто са малко по-масивни от обичайното. Каква е идеята при мен? Съгласен съм, че не е желателно връзките да са напълно, бетонирани. Защото ако все пак по някаква причина се получи пренадуване, няма откъде да изпусне. Аз обаче за себе си съм преценил, че не искам повече по никаква причина да пипам там. Особено когато съм тръгнал със семейството си, добре облечен, на път. Ако се наложи някъде да пипам, то поне да е на място, което просто ще запретна ръкавите, ще развия една скобичка, ще я стегна пак обратно на мястото и колата ще си продължи да се движи както трябва. А именно скобичката, която е горе към маркуча на интеркулера, между пластмасовата тръба и самия маркуч. Тя е на много удобно място, затова нея скоба ще я стегна. Една идея по-слабо от всичко останало, за да може, ако ще издиша от някъде и ако ще се пръска от някъде, да е там, а не тук. Защото тук, за да го ремонтираме на пътя, трябва да се оклепаме целите до уши. Така, приятели, да покажем докъде сме го докарали. Скобата, ушенцето идеално си идва на мястото, другото ушенце също си идва прекрасно на мястото си. Съответно горе връзката, която е видима, ако сте забелязали аз откъде развивах гайката. Връзката е видима от тук. Съответно и по този начин ще трябва да си стегнете скобичката с няколко дълги удължения. Хубаво е в този момент да си инспектирате състоянието на кардана и на карето му, защото много бързо след като свърши, след като издаде фронта маншона и цялото да се минава. И това е, продължавам лека по лека да си изгладям автомобила. Силно се надявам, че отгоре другата тръба също, т.е. другия маркуч също ще си дойде на мястото. Започваме да си слагаме кората, но поради това, че за да махнем старата пластмасова тръба ни се наложи малко модификация. Именно е това уше, което държи кората. Го изправихме лекичко, за да осигурим път. Също и ако сте забелязали, този елемент, металния, който нямам представа, според вида се води, че е тежест за баланс, която е точно до тампона на магарето, завита с 2 болта и нищо друго не е закачено до него. Нея просто я развихме и я бухнахме напред, за да можем да извадим старата пластмасова тръба. Новата влезе значително по-лесно. Пасват си идеално пластмасовите ушенца. Стегнали сме с, в моя случай, с водопроводните скоби, пак казвам, не ви ангажирам с това. Ето го. Щом мога целия да остана във въздуха и да не се отвори. Вярвам, че тук повече няма да пипна, освен ако не се налага някакъв ремонт, просто да разгубя. Слагаме кората и прехвърляме под капака, за да видим в финалния компонент маркуча дали ще се дойде на място. Споменах за компонент, който следва да разхлабим и развием
За жалост не се занимава да го извадя оттам, понеже на пътя му има разни други работи, трябва да махна перката и така нататък. Вярвам, че ме разбрахте, че става въпрос за този метален топус долу на земята, т.е. на магарето. Аз сега в този момент просто ще му завия двата болта, понеже ги бяхме развили. Едно лирично отклонение. Днешното занимание по тази смяна всъщност го извършвам много ударно и непредвидено, защото по време на движение автомобилът си съска. И аз съвсем логично и закономерно заподозрях именно тези оранжевите гумички, което е нормално. Опипах от горната част въздуховодите, този, който е отсам, за който сега си говорим, и другия, който всъщност излиза от интеркулера и влиза в дроселовата клапа. И резултата, докато си осигурявах място за да действаме тук, открих същината на моя проблем. Въпреки всичко реших да продължа с смяната, защото така или иначе тя бе планувана. Затова, приятели, много хубаво е, когато човек адекватно диагностицира проблема си своевременно, преди да започне да се здобива с чаркове и да ги сменя. Приключвам с лиричното отклонение. И ето го, часът на истината. Ще ни пасне ли тръбичката? Няма ли да ни пасне? Тоест, извинявам се, мъркучето. И дали няма да опира някъде? Същевременно. И какво виждаме? И в интерес на истината всичко ми харесва. Няма елементи, които да са наблизо, да вървят кабели, тръбички, мъркученца и така нататък, понеже знаем, че сега като го сглобим е окей, но в момента, в който надуи, тия мъркучи все пак се движат, раздуват се и така, и се очаква да има някакво триене, но наоколо всичко е на предоволно разстояние, да не очаквам проблеми. Това беше всичко от мен, приятели. Надявам се настоящото видео, ако не само интересно, да ви е било полезно и най-вече да ви спести някои главоболия на пътя, свързани с това, че ще сте взели може би мерки, след като сте го изгледали, дали да си запасите с двете оранжевите гумички, дали превентивно да си подмените някои от компонентите на автомобила. Надявам се, че няма да имате необходимост от ремонти. Когато все пак това се налага, а пък и не всеки ремонт е ремонт, понякога обслужване, и колкото повече ние се грижим за нашия автомобил, толкова повече той на нас не се отблагодарява. И това е. Абонирайте се за канала, лайк, шер, сабскрайб и последния да затвори вратата.